Сигурно си спомняте първата ни пресконференция пред вас, когато дойде новия екип на Министерството на економиката и индустрията. А след това и новото ръководство на Държавната консолидационна компания. Тогава заявихме, че ще положим всички усилия държавните предприятия да се управляват прозрачно, професионално, да не се източват, да се грижат за работниците си и да докажем, че държавните предприятия могат в тази конкурентна среда абсолютно достойно да се конкурират и състезават и с частните предприятия. Целта ни беше да оздравим да оздравим държавната собственост и да докажем, че държавна собственост не е лоша дума. Напротив. Поставихме пред ръководството на държавните предприятия тази цел и тези изисквания. И тези, които не издържат на тази цел и на тези изисквания, ще се разделяме. Днес ръководството на Държавната консолидационна компания взе решение да сменят борда на ВМЗ Сопот. Причините са следните. ВМЗ Сопот завършва 21-ва година с печалба от 3 милиона 107 хиляди лева. Но този борд, който управлява сега, за първото тримесечие на 22-ра реализира загуба в размер на 1 640 000 лева. Само за 3 месеца от печалба над 3 милиона се стига до загуба от 1 милион. За 21-ва на всеки 100 лева разходи са реализирани 107 приходи. А за първото тримесечие на 22-ра на всеки 100 лева разходи са реализирани 96 лева приходи. Забелязва се увеличение на задълженията спрямо 31 декември 21-ва. Т.е. само за 3 месеца се увеличават задълженията на дружеството с 21 милиона. Чета ви доклада, който правят одиторите, след като предприятията си предоставят финансовите отчети. Това е първата причина. Влошено финансово състояние. Втората. Министерски съвет взе решение държавните дружества да преведат дивидента си в размер на 100% в бюджета до 30 април 2022 година. Дивидент за 2021 да бъде преведен до 30 април 2022. Въпреки неколкократните писма, които ръководството на Държавната консолидационна компания изпраща до ВМЗ Сопот, ръководството отказва да плати държавния дивиденд до този момент. Сега сме втората половина на май. Не, юни вече. Да, извинете. Юни вече. Вместо да платят и изпълнят решението на Министерски съвет до 30 април, до този момент те отказват да платят дивидента. Имаме го и писмено от тяхна страна отговор. И трето, казахме ви още в началото на нашето управление, че няма да позволим държавните дружества да се разпарчатосват и продават и няма да отстъпим от това. Ръководството на ВМЗ Сопот, зад гърба на принципала Държавната консолидационна компания и моя като министър и принципал, обявява продажба на обособени части, представляващи собственост на ВМЗ. Научаваме случайно за тази продажба, между другото. Разбира се, взехме мерки и спряхме веднага. Но ръководството започва да разпродава обособени части. Като, ще изброя някой от тях, почивна база Чевира в Старосел, община Хисаря, хотел в Сопот, сгради, намиращи се в индустриална зона гара Калояново и така нататък. В резултат на тези факти, влошено финансово състояние, отказ да се плати държавен дивиденд и разпродажба на имущество зад гърба на принципала и без да са уведомени ръководството на ДКК, днес те решиха да освободят досегашния борд и да изберат нов. Новите колеги са професионалисти и почтени хора.
Иван Василев Иванов, доскорошния областен управител на София област, който е завършил Военната академия Раковски, специалност земна артилерия и ракетни войски, магистър по обслужване и ремонт на електронно-изчислителни машини, с обучение за управление на кризи и кризисни ситуации в Германия, обучение за управление на ресурсите на отбраната и мобилизационните ресурси в Германия, бивш замминистър на отбраната, доскоро областен управител на София област. Мариан Кънчев Йовчев, по образование, Георги Бенковски град, Долна Митрополия, експлоатация и ремонт на летателни апарати, машинен инженер, конструктор, завършил икономика и управление на промишлеността, специалност военна икономика, многогодишен служител и директор на ТЕРЕМ в миналото. Камен Николов Шаралиев, каменен инженер по електроника и автоматика, специалност електроника и автоматика на Техническия университет София, в момента директор инструментално производство и нестандартно оборудване в ВМЗ Сопот. В заключение, още веднъж ще докажем, че държавните предприятия могат да се управляват професионално, компетентно, печелившо и с грижа за работниците. И пак казвам, който не отговаря на тези изисквания, ще трябва да се разделяме.